Добро утро! Денят започва. Аз съм Христина Христова. Празник на вярата, надеждата, любовта и мъдростта е днес. Православната църква почита паметта на светите сестри Вяра, Надежда и Любов и тяхната майка София. И София празнува днес. Честит празник на всички столичани! Останете с нас в следващите 3 часа. Заедно с Павлета Терезийска, Юлия Наева и Иво Бързалков ще се погрижим за това и да ви е празнично, но и да сте добре информирани. И за това ще започнем именно и с новините в днешния ден и акцентите сега от Юлия. Добро утро. Добро утро и от мен и честит празник на всички, които имат повод да почерпят. Нашият акцент днес е разпространението на COVID-19 и конкретно ще започнем с това, че днес започва тестването на контактните ученици на преподавателите от столичното 55-то училище, които се оказаха още в първия реален учебен ден, че са заразени с COVID-19, така че какво ще установят резултатите, ще видим. Иначе актуалната информация показва, че 174 са новите установени случаи на коронавирус в страната. Междувременно от Световната здравна организация предупреждава, че вирусът се разпространява с изключително висока скорост и така изглеждат накратко акцентите. Какво ще разбира се, имаме какво да добавим. Точно така, новините ще се прехвърти в нашото студио като коментари, тези акценти и малко по-късно в нашия ефир. Важни мачове за футболните ни отбори днес. Точно така, днес Локомотив Пловдив ще се изправи срещу Тотнъм в един изключително интересен сблъсък. Да се надяваме, че Локомотив може да поднесе сензацията, макар че изглежда така утопично да си мислим нещо подобно. ЦСКА, доста по-лесна задача за армейците, изправят се срещу Бате Борисов и то на стадион Българска армия, но пък този двубой, който приковава вниманието, несъмнено е Локомотив Пловдив Тотнъм, един от най-значимите двубои въобще в историята на Локомотив. Бруно Акрапович се надява, че неговият тим може да се представи на достатъчно добро ниво. Вече има план как да опази голямата звезда на Тотнъм, Хари Кейн. Малко по-късно ще разберем какъв е той. Изненади винаги са възможности. Искаме палци и на ЦСКА, и на Локомотив. И сега много важно е какво ще бъде времето днес и заради футболните ни отбори, но и заради празника, с който започнахме. Павлета, добро утро. Добро утро и от мен. Днес са все още хубаво пред есенно, ако мога така да кажа, време, защото есента тази година ще настъпи на 22 септември. Все още приятни температури след обед, над 25 градуса до към 31 на места, но от утре предстои промяна, която по-чувствително ще усетим през почивните дни с понижение на температурите, повече облачност и на места, въпреки всичко, не е изключено и да превали, но подробности веднага след новините. Габриела Гаврилова е редактор на предаването ни днес. Вижте какво сме ви приготвили. А веднага след това са и първите за деня новини по света и у нас. Денят започва. След старта на учебната година установиха учители с COVID в столично училище. В Русе един ученик. Какво ще предприемат здравните инспектори? Необходими ли са по-строги мерки за овладяване на заразата? Доктор Александър Симидчиев. Солени сметки за парно. Заради изравнителните сметки тази година започват проверки на топлините счетоводители и Топлофикация София. Новият външен дълг и икономическата стабилност. Коментар на Петър Ганев и Владимир Каролев. В деня на София. Наживо под купола на музея на столицата. Аз с една новина ще започнем днешният обзор на темите по света и у нас. Новина, която ще коментираме малко по-късно в нашето предаване. България успешно е пласирала 2 емисии държавни облигации на международните пазари за 2,5 милиарда евро. Това стана ясно от брифинг на министъра на финансите Кирил Ананиев. Вчера емисията беше обявена в 2 транша, 10 и 30 годишни книжа. 2,5 милиарда евро са първата външна емисия на България от 2016 година, като за първи път емитираме 30 годишни ценни книжа, обясни финансовия министър Кирил Ананиев. Тя предизвика безпрецедентен интерес емисията в двата и транша сред инвеститорите, което доведе до заявки, които надвишаваха над 4 пъти обема, който ние търсехме от 2 милиарда евро. По двете емисии България получава общо 496 заявки от инвеститори и предложения не за 2, а за над 7 милиарда евро. Постигната е ниска доходност. Крайният резултат е уникален, наистина уникален в досегашната икономическа история на България. Постигнатата доходност по двата транша можем да сравним с доходността, която постигат
държави, които имат по-висок кредитен рейтинг от нашата държава, включително и държави от еврозоната. Сред инвеститорите, проявили интерес, са централни банки, държавни пенсионни фондове и институции от целия свят с голямо доверие към България и поради факта, че сме на второ място в Европейския съюз по най-нисък дълг спрямо брутния вътрешен продукт след Естония. Ключов фактор за успеха е и международното признание, което получихме като страна, която стана, която влезе в валутния механизъм ERM2 през юли тази година. Парите от новия дълг ще отидат за рефинансиране на съществуващи задължения, увеличаване на фискалния резерв, социално-икономическите мерки срещу COVID-19 и очаквания бюджетен дефицит. Дефицита за тази година беше предвиден да бъде 3% и за сега то е толкова. Обсъжда се вариант за актуализация на бюджета до края на годината заради неизпълнение на приходната част, свързана с два фактора. Несигурност за изплащане на концесионното възнаграждение за летище София и неизпълнението на тол таксите. За 2020 година България има дългове за изплащане в размер на 1 милиард и 400 милиона лева, над 1 милиард и 200 вече са издължени. Напрежение в парламента вчера. Майки на деца с увреждания от Системата ни убива и активисти от партията на Майя Манолова обявиха, че няма да напуснат фоайето на Народното събрание до оставката на премиера Бойко Борисов. В късния следобед служители на НСО започнаха принудително да извеждат протестиращите. Мъже и жени бяха буквално изнесени на ръце от НСО и полицията пред сградата на парламента малко след 18 часа. До тук се стигна след няколко часовия им престой в лоето в знак на протест. При всяко отваряне на вратата на парламента към нея политаха бутилки и яйца. Медицински екип изведе 24-годишното момче в инвалидна количка. Майките споделят преживяното. Дойдоха на 20 мъже с маски, започнаха да слагат ръкавици, казаха някакъв член от не знам какъв закон и че ще могат да имат право да подбъдат сила. НСО, изпратено от Караянчева, блъскаше, теглеше, удряше и изкара насилствено протестиращите граждани. Стана мазало, аз бях на дивана с детето и с Дими. Той започва да прави криза, а те упражниха насилие върху хората, върху момичетата. Всичко започна тази сутрин в 10. Майки от Системата ни убива и протестиращи граждани внесоха в деловодството на парламента своята декларация. Преди това я занесли и в Министерския съвет с искане за оставката на премиера. Ние сме тук и настоявахме единствено и само да се срещнем с всяка една парламентарна група. И сме подготвили за всеки един народен представител по една декларация, в която общата си иска три основни неща. Да се откаже от подкрепата си за конституцията на ГЕРБ, да поиска от парламентарната квота на Висшия съдебен съвет да поискат оставката на Гешев. Съответно да изразят съгласието си за това да бъде прекратен предсрочно мандата на Народното събрание и да се отиде към избори. Майките разказват. Само БСП им обърнали внимание и започнали да търсят зала за среща, но председателят на парламента Цвета Караянчева не разрешила. Друга забрана към момче в инвалидна количка разгневи протестиращите повече. Това е по изрична забрана на Цвета Караянчева, ама изрична нейна забрана, тъй като тук цялата охранителна служба 10 пъти звъня. Изрично от нея е забранено да ни се даде достъп до тоалетна. Именно заради това решихме, че няма да си тръгнем. В смисъл, оставаме тук до дупка, до която може да издържим. И това е... Реакцията на Цвета Караянчева не закъсня и последва изявление. Охраната не е допуснала протестиращите заради мерките срещу COVID-19. Караянчева изпратила писмото на майките до всички парламентарни групи. Винаги сме били изключително отзивчиви на всички граждани, които пишат до Народното събрание. Да не виждам каква е причината те да продължават да стоят тук. И да виждам, че някакви декларации раздават на народните представители. Няма да позволя в Народното събрание да се правят провокации. Не бива да допускаме това, което се случи предния път с барикадираните сестри. Безкрайно много съчувствам на децата, на майките, разбира се, защото това е нещо толкова скъпо, но мисля, че мястото на едно дете не е тук в залата, в сградата на Народното събрание. Не означава, че можете да оставите майка или дете с увреждания без достъп до тоалетна. Това, което сте намислили, няма да стане. Резултата ще го видите във вечерните новини.
При протестиращите сутринта дойде и Мая Манолова. Входът от към булевард Дундуков беше отцепен, а в парламента не можеше да влиза никой, освен депутатите. Жена пък легна на паветата и движението беше спряно. За нея дойде линейка, но жената отказа да се качи. Гражданското неподчинение в парламента продължи 8 часа до намесата на НСО. На този фон 6 часа депутатите разглеждаха на второ четене промените в изборния кодекс и решиха да се гласува и машинно, и с хартиени бюлетини. Гласуването на промените в закона остана за днес. С кворум на ръба. Така започна пленарния ден и дебатът за промените в изборните правила. ДПС не се регистрираха и поискаха машинно броене на бюлетините и разпечатване на протоколите. Този наложен от ГЕРБ проект е отстъпление от честността, прозрачността и демократичността на изборите. Последваха взаимни обвинения за фалшифициране на изборите. На улицата са стотици хиляди хора. Те искат оставка на правителството и прозрачни избори. Казвате им, правителството остава и чрез промените в кодекса гарантираме фалшифициране на изборите, за да се върне същия модел отново. Аз съм изненадан от вашия патос по тази тема. 6 месеца преди изборите да обявите, че те са фалшифицирани, преди да са проведени. Преди няколко дни вас ви обвиняваха, че ще фалшифицирате изборите в собствената си партия. Друг е въпросът, че очаквах от вас да предложите изборните списъци за предстоящите избори да се напишат в деня на изборите. Очевидно БСП, протестиращите, всички останали са се хванали за този проблем като за някакво магическо решение, бога от машината, който ще спаси българския изборен процес. Години наред се надува балона за магичното решение на честността на изборите чрез машинно гласуване. Конкретно предложение за нов председател на ЦИК няма, въпреки че вчера изтече срокът за това. Опозицията разкритикува управляващите. От ГЕРБ им отговориха. Ако вие наистина искате прозрачен изборен процес, ние очаквахме да поемете отговорността и да бъдете коректив на този изборен процес. Видяхме, че не можете да поемете тази отговорност и затова ще стартираме нова процедура, но може да се възползвате, да предложите такъв или да изберете някой от неправителствения сектор. Номерата в бюлетините се запазват. Депутатите отхвърлиха предложението на ВМРО за отпадане на поредните номера. Да премахнем номера пред партиите в бюлетината означава, че по този начин ще могат да упражнят своето право на глас само тези хора, които са грамотни и които могат да прочетат за коя партия гласуват. Тезата, че това може и трябва да бъде образователен ценз, е абсолютно недопустима. За мен тя е антихуманна. А дебатът все стигаше до машинното гласуване. Защо вие, демократите от БСП, ще отнемете правото на хората, които искат да гласуват с хартиена бюлетина? Откъде на къде? А защо не ги питате, ако продължава тази пандемия с коронавирус, дали ще искат да пипат машините? Защото кой ще ги дезинфекцира? Вашите застъпници от БСП ли ще пръскат? ГЕРБ и Обединени патриоти не желаят машинно гласуване. Те желаят хаос, чували с бюлетини, репресии, сгрешени протоколи обикновено в тяхна полза. Отеглете си предложението за този изборен кодекс, оставете машинното гласуване и да се върви на избори и си подайте оставки. С тези промени за машинното гласуване някой гони служебна победа. Бойко Борисов си подготви фалшификация на следващите избори. На предните избори парламентарната група на БСП има значителен ръст. Така че ако има манипулации спрямо предходни парламентарни избори и вие сте увеличили своите народни представители в групата, в Народното събрание, си го кажете. От ДПС предложиха да се прекрати дебата и отложи гласуването. Идеята им не беше одобрена. На ГЕРБ най-вероятно председателя им Бойко Борисов е дал указания да създадат хаос с тези промени, за да може за пореден път да има възможности за фалшифициране на изборите. Хартиената бюлетина дава и спокойствие на някои от нашите граждани, че могат да упражнят вота. Ние от ГЕРБ не сме против машинното гласуване. След като реши да се гласува и машинно, и с хартиени бюлетини, в 16 часа парламентът прекрати заседанието си. И към първият реален учебен ден, както разбрахте, в
този ден вчера стана ясно, че вече има и случаи на заразени учители и ученици с COVID-19. Та, всяко училище подлага на тест мерките, които Министерството на здравеопазването даде като насоки, а наш екип провери как се предпазват от коронавирус учители и ученици в две училища. Малко по-труден старт на учебния процес или по-различен. Звънецът вече не се чува в столичното 140-то училище, защото всеки клас влиза в час по различно време. Например, на четвъртия етаж в момента тече час, може да се види, а съответно на първия етаж има междучаси. Максимално сме концентрирали часовете да са на едно място за един клас. И обядът е по-различен. Храненето ще бъде с кетеринг. Всяко дете да си се храни на персоналното му място. Но преди изобщо да стигне до мястото си, ученикът минава през проверка на температурата и дезинфекция. Подобни са мерките и в село Мрамор, където си има правилник за движение, не само в коридорите. Разделили сме и училищния двор така, че всеки си има своето пространство, в което ще играят, без да контактуват с останалите паралелки. Някои мерки обаче си остават категорично трудни за изпълнение. Много трудно ми е и да спазвам дистанция от моите приятели. И там, където учениците са повече, проблемът ни е осигуряването на дистанцията. Всъщност това ни е единствения проблем. Към края на часовете и учениците дадоха своята оценка за този по-различен учебен ден. Тази година е малко по-зле от другата. Надявам се другата година всичко да се оправи. Дори учителите признават, че шумните коридори малко им липсват. И още им е странно, че влизането на учениците в клас се познава не по звънеца, а по звука на чешмата. За първи път в столичната болница Света Анна приложиха лечение с хиперимунна плазма на пациент с COVID-19. Пациентът е лекар-хирург, който работи в болницата, а вчера той беше изписан. След 15 дни в болница, доктор Момчил Манчев прави първите си крачки навън. До него е един от лекарите, на които дължи живота си. Разбира се, че съм щастлив, че си тръгвам след толкова дълго лечение. Сигурно съм притеснил, може би, доста хора. Все още трудно си поема дъх, но само преди дни състоянието на 30-годишния лекар е било критично. Беше на кантар да стигне до реанимация. Взима се решение да му бъде прелята кръвна плазма с антитела от преболедували вируса. 3 сака имаше дарени, т.е. всеки ден по една сак се преливаше. Няколко дни след преливането на плазмата почувствах се по-добре, температурите започнаха да спадат. Оптималният момент за вливане на плазмата е от първия до третия ден от влошаване на състоянието. Значение има и колко е наситена с антитела. Според онкохематолога доктор Чевдар Ботев, дори тя да се прелее в друг момент от развитието на заболяването, има ефект за намаляване на смъртността. Ако обаче тя е прелята правилно, т.е. с висок титър рано, при тежки пациенти може да стигне до 53% успеваемостта. В момента в Националния кръвен център, откъдето може да се иска кръвна плазма от цялата страна, има много малко дарени плазми. Нужни са доброволци, хора прекарали COVID-19. Вие самия ще дарите ли? Да, разбира се, ако имам възможност, ще помогна със сигурност на някой. Доктор Манчев не знае кой е дарил кръвната плазма, която вероятно му е спасила живота. Но заради този човек, днес той се прибра у дома. С тази положителна новина ще приключим за сега обзора на темите от нашата страна, а малко по-късно, разбира се, в предаването още сюжети от репортерите ни. Сега погледи към социалните мрежи. На нашата фейсбук страница Деня започва БНТ. Може да намерите и темите, и гостите в днешното ни предаване. Разбира се, да задавате вашите въпроси. Габриела Гаврилова следи всичко, което ни пишете. С няколко включително и зрителски сигнал ще ви запознаем днес, но първо в групата Забелязано в София Борисов Петров Илинов публикува ето тази снимка с ироничното работа по конец, пуснатия днес, т.е. вчера булевард Монтевидео след ремонта Овча купел. Виждате бордюра как е поставен. Наистина надяваме се, че това е нещо временно и недогледано, а не окончателното решение. Не можем, разбира се, да сме сигурни дали няма и намесила самата снимка, но виждате, че далече от всякакви стандарти.
Още нещо, което ще ви покажем като сюжет от София, по наш зрителски сигнал, това е в квартал Оборище. И както пише нашата зрителка, от няколко дни всъщност ситуацията е такава, защото очевидно сметопочистващата фирма отдавна не е преминавала. Та кофите буквално приливат с буклук. Така. Ще ви покажем и още неща от социалните мрежи, които сте публикували в, например, забелязано в София. Продължаваме си Симеон Войнов. Достойният пример да ви изпревари. Вдигнахме жената и се уверихме, че е добре. Пускаме клипа. Само любими заглавия от 90-та. Днес 10 минути останаха до 5 и началото на следовия Energy Request. Създай си втори и тъпети в Солис. Всичко е по твой избор. Влезвам в Facebook страницата на Radio. Очевидно е станал някакъв инцидент или жената просто е паднала на тротуара, но виждате реакцията на шофьорите, които виждат това. Заслужава се този пример да бъде показан, защото не подминават, а напротив, спират и помагат на жената. Надяваме се, че тя е добре. Продължаваме с още един сюжет от забелязано в София. Най-ден, Цариградско шосе. Нещо, което за пореден път показваме в нашия ефир, а именно как се пресича Цариградско шосе. Нещо, което е абсурдно, забранено, опасно. Неведнъж са ставали инциденти, бързо се движат автомобилите. Та ето така, с отскок не един, а двама души решават, че е възможно те да си пресекат този натоварен булевард. И още нещо сега ще ви покажем, което ни пратихте от нашата Facebook страница, като си говорихме и за продължаващите ремонти в София. Добре, първо с нещо в забелязано в Благоевград, Николай Миляков. Шахтата, улица Джеймс Балчер, виждате в какво състояние. Не е нещо, което със сигурност не сте забелязвали и на други места. Но нека наистина сега да ви покажа и това, което ни прати наша зрителка, като сигнал за ремонти в София, с питането така ли се прави всъщност. Много моля само в началото да видим преди снимките и самия сигнал. Да. Лидия Димитрова, здравейте. Това са снимки от вчера. Както виждате, булевард Вардър между Тодор Александров и Стамбулийски. Това прилича ли ви на ремонт според вас? Извинете, според отговорните институции, пита тя. Та ето за този ремонт става дума. Между автомобилите, очевидно, работници се опитват и да направят нещо. Преасфалтиране или нова маркировка, не знаем. Но при всички положения, доста интересна организация на движението. Толкова от социалните мрежи. Продължавайте да ни изпращате вашите сигнали. Ние ще ги разгледаме. А сега кратките новини. Както разбрахте и от новините, вече първи случаи на заразени учители и ученици в началото на новата учебна година. Отиваме сега в Русе, където, знаете, вчера беше регистриран първи случай на заразен с COVID ученик. Какви мерки ще се вземат в училището? Има ли притеснения сред родителите? Ще ни разкаже сега Теодор Стамбулиев. Добро утро! Добро утро! Намираме се пред математическата гимназия. С мен е директорът на гимназията, госпожа Галина Бобева, която ще ни разкаже как се случиха нещата и какви мерки бяха предприети. Ами, явно това е първия случай, който се установява още в първия учебен ден на 15-ти. Учениците присъстваха в училище за един час на класа. Тържествено откриване, след което в следобедните часове при прибирането им в подомовете, един от 11-то класниците се е почувствал неразположено и съответно му е направен тест за коронавирус. Установен е положителен, след което веднага вчера сутринта от РЗИ получихме предписание и съответно цялата паралелка, тъй като за по-голяма сигурност, учениците са пуснати под 14-дневен карантинен период по домовете. Обучението как ще продължи дистанционно? Значи обучението ще продължи в електронна среда от разстояние. На цялата паралелка ще се провеждат всички часове според седмичното разписание.
от Microsoft Teams платформата, синхронно и асинхронно ще бъде обучението и няма никакво притеснение относно усвояването на материала. А учителя, класния ръководител, какво е неговото състояние? Класният ръководител, съответно той по време на часа на класа е бил с предпазни мерки с маска и вчера също така му е направен тест, който е отрицателен. Открит и друг случай, т.е. по-скоро е поставен под карантина деветокласник, деветокласничка. В този случай как ще процедирате по отношение на обучението? В такива единични случаи, които ще бъдат поставени под карантина, също ще бъде направено обучението им в електронна среда от разстояние, тъй като това са само 14 дни и асинхронното и синхронно в някои от часовете едновременно с тяхната паралелка ще бъде провеждано. Има ли други поставени под карантина? Да, за двама 12-класника вчера също се обадиха от РЗИ и те също са поставени под карантина. Вие проведохте снощи родителска среща близо 2 часа. Какво беше решено на нея? Доколкото разбирам, ще продължат родителските срещи и днес. Да, тъй като ние имаме 27 паралелки и трябваше все пак да ги разпръснем на различен период на започване 5.30, 6.30. Вчера бяха от 5 до 9 клас родителите. Всичко е спокойно, мога да кажа. Няма никакви истерии и продължаваме по присъствения обичаен начин. Естествено, обърнато е отново внимание на родителите също да говорят на своите деца, все пак да се спазват най-елементарните хигиенни условия и изисквания, които те трябва да полагат. Късно снощи вие излязохте и с друг призив към родителите си по отношение на наблюдаване на състоянието им. Ами да, искам да се обърна към родителите. При най-малкия симптом, който е споменат като за коронавирус, нека първо да проверят това със сигурност и тогава да пратят ученика в училище. Някакви допълнителни мерки ще предприемете ли след този случай? Все пак това са деца. Трудно могат да бъдат контролирани, да се събират на групички, да си слагат предпазни маски, да използват дезинфектанти. Ами, в всяка точка по коридорите на входа има дежурни учители, съответно лицето, което е охраната. Ние постоянно им така обръщаме внимание. Те поне за втори ден всички спазват в общите части с маски. Дезинфектанти има поставени във всяка класна стая, на всяко ключово място. На влизане на всички даже им беше измерена температурата на 15. Когато влязаха, да, тогава той не е имал и температура. Също така се дезинфекцират ръцете им при влизането и се повтаря в началото на всеки час, се обръща внимание за тази лична хигиена. Какви са нагласите, настроенията на самите ученици? Самите ученици могат да кажат, че го приемат много спокойно, дори така да се каже с положителен, че видиш ли ще ли да излязат във ваканция едва ли не, но да не се надяват на това, няма да се случи. Дори в обучение в електронна среда от разстояние, те ще бъдат в час. Благодаря ви. Надяваме се да няма повече такива случаи, а ние ще продължим да следим ситуацията. Това е от нас, колеги. Благодаря ти, Теодор. След малко ще бъдем и в едно столично училище, където също имаше случай на регистрирани заразени учители с COVID-19, а и в една старозагорска детска градина. Преди това обаче, сега ще коментираме ситуацията и с пулмолога доктор Александър Симичиев. Здравейте, добро утро. Сега, всичко това, което се случва в момента, очаквано ли беше? Още в началото, буквално в първия ден на новата учебна година, вече имаме случаи. Да, когато случаите се потвърдят още в първия ден, това значи все пак, че някои от тези хора са заразени преди това. Тоест не първият ден е причината за заразяване. Не училището или детската градина. Това, което много приятно ми направи впечатление, е директорката на Русенското училище. Много прагматично, много спокойно приема нещата и според мен това е начинът да се справим нататък, защото този вирус вече 6 месеца и кусор е сред нас.
И доста неща научихме за него, доста неща все още не знаеме, но подходът към него трябва да бъде систематичен, спокоен. Едно от нещата, което преди няколко дни предложих е, тъй като в България има около 700 000 ученика в над 2000 училища, може да се направи система, която да проследява какво се случва във всяко едно училище, т.е. колко са заразените, какво се случва там, защото дори само имайки тази информация, може да видим кои училища се справят по-добре, кои по-зле и можем в бъдеще системата да се самообучава, т.е. обучителната система да се самообучава как да се справя по-добре. Защото някои училища със сигурност ще имат по-високи нива на заразеност, други ще имат по-ниски. И когато видим кои имат по-високи и по-ниски, може да видим защо това е така и системата да върви напред с една прагматична, базирана на данни политика за ограничаване на инфекции. Тоест нещо като едината информационна система, като всеки ден или на седмица да се получават една обобщена информация. Точно така, да се го представим. Точно така, но тъй като в момента основният риск, който променя обстановката в държавата е факта, че учениците се върнаха обратно присъствено, може да видим какво се случва, в кои училища имаме по-високи, в кои училища имаме по-ниски нива на заразяемост. И какви мерки действат в тях. И какви мерки действат в тях. И на базата на това, напред да видим какво може да правим, за да обучаваме системата и да се стремиме да държиме инфектираността ниска. Хубавото в цялото това нещо е, че децата по принцип в училище боледуват много по-леко или въобще не боледуват от COVID. Тоест този експеримент ще е повече за това доколко те могат да разнасят инфекцията обратно към къщи и нищо друго. Тоест аз не виждам някаква особена драма с това, което се случва. Единствено трябва да имаме научно базиран и базиран на данните подход към това какво да правиме нататък. Но и сам казахте, че в тези случаи очевидно става дума за заразяване извън училището, извън средата. Тогава каквито и мерки да се вземат в училището, ако те не се спазват изобщо в ежедневието ни, какъв е смисълът от тях? Ами вижте, понеже се каза, ама това са деца, ама те няма да спазват мерки, трябва да ви кажа, че първо това децата от първи, втори, трети клас не са същите като децата от 10, 11, 12. Т.е. това са много различни индивиди и подходът трябва да е индивидуализиран към всеки един от тях. Големите курсове, те са много по възрастни и могат да имат много по-голяма отговорност за това, което се случва. Малките пък са много по-послушни и слушат родителите си. Тоест, трябва да имаме индивидуализиран подход в зависимост от това какъв процес проследяваме, при какви деца и да бъдат насочени мерките на там, където имаме основният риск. Например, при най-малките деца мерките трябва да са насочени към родителите. При много по-големите трябва мерките да са насочени с подходяща кампания към тях самите, защото те общо взето не слушат родителите си много, така че трябва мерките да бъдат насочени по подходящ начин към тях. Това обаче се отнася и за персонал в детските градини и за учителите в училищата. Абсолютно. За щастие персоналът е много по-малко, но пък са много по-рискови, защото там има доста по-възрастни хора. Персонал обаче е доста по-добре под контрол и те в момента се чувстват под риск, така както лекарите на първа линия са под риск заради това, че имат много чести контакти, така и персонал вече е с такова усещане. И когато те са с такова повишено ниво на очакване, рискът от заразяване е по-малък, защото те ще носят личните си предпазни средства, ще имат съответните хигиенни навици и няма да има чак такава драма. Да, вероятно ще има леко повишаване на случаите на базата на това, че поведението в момента вече е свързано с присъствено обучение, но не вярвам да се получи някакъв страхотен бум, въпреки че... Всичко е възможно, да, за съжаление, да още се учим в движение, както се казва. Но така или иначе, още преди началото на новата учебна година, отново се разигра дебата за маските и шлемовете. В началото беше препоръчително за децата, след това стана задължително в общите помещения, извън часовете, имам предвид. Вашето мнение по въпроса. Родители протестираха и казаха, че маските дори са опасни. Ами, значи, от едната страна имаме данни, които показват, че носенето на маски намалява с определен процент инфектираността между индивидите. И то основно носенето на маска предпазва другите. От другата страна имаме твърдение, че маските са вредни, които обаче не се базират на някакви публикувани данни. Не, то по-скоро за това, че децата постоянно ги пипат, дори да паднат, да ги слагат отново на лицето си. Тогава какъв е смисъл от една маска? Ами, знаете ли, до сега нямаме данни, които да показват, че носенето на маска увеличава заболеваемостта или някакви други странични ефекти. Дори това, което казаха, че спадало кислорода при носенето на маска, има един колега лекар, който беше сложил 6 маски една върху друга и беше записал случва ли се нещо, въпреки че слага една върху друга 6 маски. Нищо не се случи. Тоест кислорода си остана нормален. Тоест малко по-прагматично трябва да подхождаме към този процес. Най-баналните маски, тъй наречените хирургични маски,
с определен процент снижават възможността за инфекции. И когато това се прави систематично от по-голямата част от населението, на практика имаме възможността да намалиме честотата. Това е една доста достъпна и ефикасна мярка. Тя не ограничава правата на никого. Тя не трябва да се възприема като нещо наложено. Трябва да е просто хигиенен навик. А що се отнася до шлемовете? Създават ли доста погрешно впечатление за преграда и за предпазване? Защото шлемовете са предпочитани от учителите, например. Включително и само тези, които са като прозрачни прегради на устата. Да. Шлемовете, за съжаление, не прилягат плътно към лицето, поради което тези частици, които могат да плуват във въздуха и да бъдат инхалирани, могат да минат покрай шлема. Затова шлема, основната му цел на шлема е предпазване на очите, т.е. на третият отвор, пред който може да влизат вирусите. Вирусите влизат през устата, през носа и през очите. Маската е това, което филтрира и защитава носа и устата. Шлемът обикновено се слага като допълнение към маската, за да предпази и очите. Очела или шлем. Когато се носи само изолирано шлема, неговата ефикасност е много ниска, поради което той на практика е нещо, което е доста, в смисъл, скъпичко, а пък не защитава. Тоест ефикасността от носенето на шлем не е много висока. Това, което върши работа, е филтриращата маска, която ограничава основният път на заразяване. Ако човек се зарази през очите, той се заразява с по-ниска доза и боледува много по-леко. Но пак казвам, рискове за децата, за самите деца няма толкова много. Рисковете са от това да се пренесе инфекцията към домовете на децата. Доктор Симичев, според вас има ли в момента тенденция за прикриване на симптоми? Било то в родители, учители, било то в деца. Чухме призива на директорката преди малко. При малките симптоми да не ходят децата на училище, но когато няма кой да ги гледа вкъщи. Ще е жалко, ако се случва подобно нещо, защото имахме такива подобни случаи, когато имахме в Доспат подобни случаи. Прикриването на симптоми реално е полза за този, който ги прикрива, с вреда за цялото останало общество. Така че апелът, доколкото може да се направи такъв апел, е, моля ви, не дейте да правите такива неща, защото това уврежда общественото ни здраве, води до огромни разходи за системата като цяло. По-добрият вариант е, ако детето има някакви симптоми, да се изследва и съответно да имаме поведение на базата на изследването. Да, но сигурно сте чували и това, че е възможно и да има страх у родителите за това, че детето ще бъде по някакъв начин насочено с пръст, подигравано и така нататък. За онези изолатори, за които също говорихме, да, ако бъде поставено изолаторите, там. Изолаторите не съм сигурен доколко е ефикасна като мярка. При всички положения, ако родителите имат адекватно поведение, ако самите деца, особено по-големите курсове, са запознати с това какви са симптомите и какво трябва да проследяват, е добре да имат личната хигиена и личната отговорност да се самоограничат, вместо да отидат в училище и да трябва да бъдат изолирани. Няма нужда от подобно нещо. Тоест, компромиси не се допускат в тази ситуация, ако казвате. Да, ако имаме личната отговорност, ще помогне много на това обществото ни да ограничи разпространението на инфекцията, доколкото е възможно. В България до момента са направени над 470 000 PCR теста от началото на пандемията. Открити са около 18 000 и нещо позитивни случаи до момента, което е с една идея малко по-малко, отколкото се очакваше. Очакваше се до края на септември да бъдат 25 000. В оптимистичния сценарий. За сега сме на нивото на оптимистичния сценарий, така че драма в момента няма. Връщането към училището промени поведението на част от населението, но такава част, която не е особено рискова за тежко протичане и за интензивни отделения, така че от тази гледна точка не виждам особен проблем. Когато обаче говорим за симптоми, дигане на температура, например, и в въпросните стаи, в които децата ще трябва да изчакат известно време, сега ще дойде грипа. Веднага възникна въпросът, в повечето случаи са доста малки помещения. Нищо чудно в едно голямо училище в един ден да се случи, че 5-6 и повече деца да има температура. Тогава всички затворени в това пространство, как го виждате? Ами точно за това да не говорим, че едните може с COVID, другите може с грип. Да, точно за това ви казах, че по-добрият вариант е родителите и самите деца, особено по-големите, да имат отношение към това, имат ли прояви на някакви оплаквания, имат ли температура. Защото това ще позволи да се минимализира броят на хора, които стигат до училище и имат тези оплаквания. Защото да се развие температура точно в 8 часа сутрин или в 7:30, когато отиват на училище, е малко вероятно. Вероятно симптомите са започнали преди това. Ако има такива, те биха били единични случаи. Така че, за да не трябва да влизат в изолатор, тъй наречените изолатор, е по-добрият вариант хората да имат хигиенните навици вкъщи, така както си мият ръцете, дистанцират се физически и носят маски, да могат и профилактично
излизайки към училище, да попитат как се чувстваш днес, има ли някакви оплаквания, съответно детето си. И така. Вие казахте преди малко, че се придържаме все още в оптимистичния сценарий. На какво се дължи това според вас? Ако в Европа приемем, че вече има втора вълна, така ли е в Европа? Да, да. При нас как се случат нещата? Ами, за момента броят на новозаразените все още продължава да е под 200. Като погледнем на седмична база, те не нарастват. Така че за момента ситуацията е спокойна. Причините може да бъдат много. Аз не мога да цитирам конкретна причина. Има няколко фактора, които биха могли да влияят върху това разпространение. Някои от тях са обективни, някои от тях са субективни. Така или иначе имаме този факт и не бива да се притесняваме твърде много. Не бива да се успокояваме, но не бива да се притесняваме. На финала отново да завършим с темата, с която и започнахме. Родителските срещи, например, трябва ли да бъдат присъствени според вас? Ами, сега е такъв период на родителски срещи. Аз лично съм човек, който винаги е предпочитал възможността за избор. Тоест, може да се направи такава среща, която да е и присъствена и да има и дистанционен елемент. Тоест, родителите, които искат да се включат дистанционно електронно, да могат да присъстват по този начин. Това е напълно възможно. Училищата вече, аз бях много приятно изненадан, вече се говори за синхронно, асинхронно, дистанционно обучение. Тоест, учителите много бързо навлязаха в дигиталната ера. За няколко месеца, буквално. Което е изключително позитивно, защото независимо от вируса и наличието му, тези средства за обучение са много подходящи при определени условия. Не само тях, но когато можем да разчитаме и на присъствено, и на дистанционно обучение, обучителната програма става много по-разнообразна и много по-ефективна. Благодаря ви много за този коментар в нашето студио. Казахме обаче, че не само училищата, но и детските градини, за съжаление, продължават да регистрират случаи. 4 такива на COVID-19 са установени в детска градина в Стара Загора. С инфекцията са заразени дете, 2 учителки и медицинско лице. 2 от групите в детското заведение са карантинирани. Десислава Петкова с подробност. Добро утро! Добро утро от детска градина номер 17 в Стара Загора. Тук се обучават близо 160 деца, а първият случай на COVID-19 е от 10 септември, ясен от 10 септември. Но сега до мен е заместник кметът на община Стара Загора Ваня Сотирова. Госпожо Сотирова, кога стана ясно, че тук има проблем? Добро утро, най-напред. Още на 10 вечерта стана ясно за проблемната ситуация. Ние сме в постоянна връзка с РЗИ и всички детски заведения и училища сме изискали телефони за контакт за длъжностни лица. Защото в тази градина и в града обикновено пробите от резултатите от ПСР тестовете излизат в следобедните часове. Моментално се обадиха. Мисля, че още около 6 часа имаше вече информация, че тук имаме проблем с доктор Перчемлиева и с другите служители. И с служителите на детската градина организирахме още вечерта да се направи пълна дезинфекция на сградата. Съответно, да предупредим персонала, родителите и без никакви така създаване на специални на паника и прочие. Родителите бяха предупредени за следващия ден. Така че мерките бяха взети веднага. Това се дължи на добрата връзка с институциите между както детските заведения, така и регионалната здравна инспекция, защото за нас това е много важно. Това вероятно ще ни съпътства в следващите седмици. 4 човека, медицинското лице, 2 възпитатели и 1 дете. Има ли притеснение при родителите и водят ли децата си те на детска градина? Доколкото разбрахме, 2 групи са карантинирани. 2 групи са карантинирани, защото следващите заболели, следващите позитивни, излязоха на по-късен етап и родителите веднага трябваше да бяха предупредени, за да най-напред на първата група, за да така изолираме децата и да останат в карантина. Пак със съдействието на РЗИ и личните лекари веднага поеха контрола върху децата от групите. Втория резултат, който наложи затваряне на втората група, излезе в понеделник. Тогава съответно карантинирахме и втората група. Родителите не бих казала, че са притеснени. Аргумент към това ми твърдение е приема на новите деца от първа група. Миналия ден има приети повече, мисля, че 6 деца, вчера има още 3. Още е ранен час и може би виждате, че малко родители идват, но посещаемостта на градината е много добра. Това ще го потвърдят и директорите.
родителите проявяват разбиране, след като се водят децата, те имат доверие в начина на отглеждане на детското заведение. Пак потвърждавам, ние прилагаме всички предписания, които са дадени от отговорните институции за дезинфекции, каквото и направихме, и така ще продължим. Персонала изпълнява всички напътствия, всички предписания, които трябва да следват. В какво състояние е детето и персонал? Това е много важно да отбележим, че директорът е в постоянен контакт с носителите, както се казва. Те са в добро състояние, дори нямат и повишена температура в тези последните часове. Първите дни имаше малко по-висока температура в една от, мисля, че от обслужващия персонал. Но и детето, и персонала са в добро състояние. Детската градина остава с карантинирани две групи и не се налага нейното затваряне. Така ли да? И така ще работим с детските заведения, училищата, не се налага затваряне. Едната група свършва карантинирането на 22-ри, мисля, че на 23-ти трябва да бъдат. Другата група след понеделника до 28-ми ще бъдат, да. Добре, благодаря ви. Сега до мен е доктор Таня Перчемлиева от Регионалната здравна инспекция в Стара Загора. Доктор Перчемлиева, някакви специални мерки препоръчахте ли на персонала на детското заведение? Мерките, които се взимат по време на, когато имаме случай на коронавирус в обединено детско заведение или училище, това са задължително спазване на сутрешния филтър. Тоест, за да не допускаме болни деца при останалите. Задължително извършване на текуща дезинфекция, но когато имаме и случай на коронавирус, се извършва крайна дезинфекция. Тук в тази детска градина, тъй като имаме поредни случаи, извършена двукратно крайна дезинфекция от специализирана ДДД фирма. И съответно сме карантинирали всички контактни, що се касае и персонал и деца. Проверките, които са извършени в тази детска градина, така, разбираме, че за сега поне новините са добри и заразените учители, въобще от персонала на детската градина, а и детенцето са добре и вече дори няма да тем температура, а пък мерките продължават да се спазват все така стриктно. Предприели са всички мерки от община Стара Загора и местното РЗИ. Кратко прекъсване, веднага след това продължаваме с още теми в предаването. Масово тестване за COVID-19 се извършва в ямболска фирма за прежди последните няколко дни след открити случаи на заразени служители. Окончателните резултати се очакват в края на седмицата. Взети ли са необходимите мерки за предотвратяване на разпространението на заразата в предприятието, ще разберем сега от Румяна Стефанова. Добро утро! Добро утро от Ямбол. Все още не знаем дали има нови положителни проби, които са излезли през последното денонощие. Знаем само, че 14 са до момента заразените с COVID-19 в предприятието за Прежда. Продължава да се извършват тестове на системата пулове, а ако има положителен резултат в някои от пуловете, се правят и индивидуални изследвания с PCR-тест, за да се установи кой точно е носителят на заразата. 670 са служителите в предприятието, които предстои да бъдат изследвани до края на седмицата и да се получат резултатите. Повече за това огнище, което се появи в предприятието за Прежда, ще разговарям с доктор Калчева, директор на дирекция надзор на заразните болести. Добро утро! Да ни кажете, има ли нови случаи положителни и можем ли да говорим за огнище в това предприятие? Да, добро утро! От снощи има нови два случая. Това са на жени, съответно на 31 и на 35 години от град Ямбол. Общо случаите от началото, от 10 септември, вече стават 16. Да, можем да говорим за огнище на COVID в това предприятие. Всъщност първите 10 бяха от един цех, различни смени, а новите случаи? Новите случаи, вече последният случай, 16-тият случай, на жена от друг цех. Докато останалите 15 са на служителки, на работнички от
първият цех, за който стана ясно. А как се установи началото? Как първия случай беше установен и какви мерки бяха взети? Първите два случая са от 10 септември. Един от тези случаи е при жена, която сама по желание се изследвала в частна лаборатория, тъй като имала симптоми за COVID. А втората жена, която излезе същия ден положителна, ние открихме като контактна на вече потвърден случай. Оттам насетне предприятието, ръководството на предприятието взе решение да изследва всички свои служители, при което на 12 излязаха 8 нови случая, на 15 4 случая и от снощи имаме още 2 случая. По наша информация до момента са изследвани около 532 служители и изследванията продължават до края на седмицата. Така че като приключат тези изследвания ще можем да имаме някаква преценка и някаква яснота за това какво точно се е случило в предприятието, дали са повечето от един цех или от няколко цеха. Знаем, че работят 3 цеха в това предприятие, плюс администрация, така че ще преценим и ще видим точно какъв е бил проблема в това предприятие, че да се стигне до толкова заразени служители. Но предприятието продължава да работи, а всички контактни издирени ли са? Предприятието работи. По наша информация, след първите 10 случая е направена крайна дезинфекция в всички цехове, не само в засегнатия цех. Направена е крайна дезинфекция на всички повърхности и всички служители, които са с отрицателни PCR тестове, продължават да работят. Издирани са контактните в семействата на заразените лица. Когато приключи целият процес на изследването, ще имаме представа и ще можем да изчислим какъв е процента на заразеност сред служителите. Част от служителите са на възраст, която предполага деца, ученици. С тях как се процедира? Всички служители, които са с положителни PCR тестове, които имат в семействата си деца и ученици, са под карантина, абсолютно целите им семейства, 14 дни. Като при наличие на симптоми ще бъдат тествани като контактни лица от РЗИ. Предполагаме в училище и детска градина, ако са били вече първите няколко дни, също ще се предприемат действия? Ще изследваме децата, за да можем да видим тези дни, когато са ходили, последните дни, когато са ходили на градина или на училище, дали са били заразени и дали има опасност за останалите деца от колективите. И последно един въпрос. Има ли и други предприятия, в които са открити положителни проби? Има и други предприятия. Миналият месец имахме едно предприятие, в което бяха заразени около 30 служители. Слава Богу, там вече всичко приключи благополучно. Нямаме нови случаи. И има и още едно предприятие, в което не можем да кажем, че има огнище. По-скоро са няколко случая, които нямат така връзка помежду си. Предприятието е много голямо и не бих казала, че се заформя за сега огнище там. Благодаря ви. Само да добавя, че към 15 септември в Ямбол с положителни проби за COVID-19 от началото на пандемията са 376 човека. В болница към момента са настанени 10, на домашно лечение 41. 27, за съжаление, са загубили битката с вируса. Излекуваните са 298. Благодаря ти, Румяна. Толкова по темата за COVID-19 в предаването за сега. Продължаваме с политическите акценти. За управлението под натиска на улицата и за подготовката на бъдещите избори, независимо кога ще са те предсрочни или редовни, новите изборни правила. Това ще обсъждаме в следващите минути с депутата Красимир Богданов от ВМРО. Здравейте, добро утро. Здравейте, добро утро на зрителите на Тенят започва. Сега, тези последни дни са много наситени, всеки със своето мнение за новите изборни, новите стари или не знам какви, как ги наречем, правила. Защо изобщо се пише сега изборен кодекс месеци преди изборите? Обикновено отново. Така се случва в моя опит като народен представител, когато наближат избори, задължително се правят промени в изборните правила.
За съжаление, наблюдението ми е, че тези правила не са в посока на изчистване на изборния процес от негативни тенденции, от грешки или от злоупотреби, а по-скоро всяка една от политическите формации цели да реализира своите цели в изборния кодекс, т.е. да може да спечели няколко гласа повече от това, повече в смисъл, хиляди гласове повече. Затова и промените се правят в такава посока, като всеки един има претенциите. Една част от партиите искат, да речем, в Република Турция да се решава какви ще бъдат резултатите от изборите в България. Други искат да бъде въведена технология, която да удовлетворява тяхните избиратели, или пък гласовете в Европа, в Съединените щати да имат някаква по-голяма тежест, електронно гласуване. Всичко това са положителни моменти. Но ние смятаме от ВМРО и винаги сме били на позицията, че грамотността и образованието са изключително важни за просперитета на една държава и за това винаги сме държали на образователния ценз. Което не е ли ограничаване на изборни правила и противоречие на конституцията? Тъй като няма единно мнение в българското общество, някои смятат това наше предложение за дискриминация, ние затова го подлагаме на референдум. Имаме споразумение с коалиционните ни партньори, заедно с изборите за Велико народно събрание да се проведе и референдум с един от въпросите, това, което коментираме с вас, образователния ценз. Но що се касае до изборния кодекс, това предложение, което сме направили за отпадане на номера пред партиите в бюлетината, то няма пряко отношение към образователния ценз. В крайна сметка в България образованието е задължително до 16 годишна възраст. Преминавайки тази степен... А каква е целта на това? Защото вие току-що казвате, че всяка партия цели нещо със своите предложения. Какво отсявате с това предложение? Най-малкото искаме избирателите да бъдат образовани до такава степен, че да могат да прочитат за коя партия ще гласуват. Изключително вредни са практиките да се раздават картончета, агитационни материали или някакви други пособия. Това пак може да се случва, независимо дали имам номерче или не. Ние нямаме панацея за лечението на негативите в избирателния процес, но това е една възможност минимум избирателя поне да знае и да може да разчете името на партията, за която ще гласува. Тъй като убеден съм, и ако вие направите такова журналистическо разследване по време на избори, ще видите, че една огромна част от тези хора, които са в махалите и гетата особено, те помнят един номер, но не знаят въобще за кой пуска гласа. И ето за това ви казвам, че това е дискриминация. Дори и сега, когато го анонсирате като махане на номерче и посочвате една определена група хора. Посочвам конкретен пример, но това не се отнася само за съответните избиратели, които споменах, и няма нищо дискриминационно в това всеки български гражданин да може да чете и да пише, както е по конституция до 16 годишна възраст. Образованието е задължително и предполага се човек, който е преминал този курс на обучение, най-малкото, което е да може да чете на български език. Господин Богданов, и това, което казахте преди малко, че се пишат правила според всяка партия това, което е изгодно или не, тогава вярна ли е тезата и на протестиращите, и на всички, които в момента са срещу приемането на новите изборни правила, че се постига една служебна победа на управляващите с тях? Не може да се твърди това нещо. Поставят се ултимативно въпросите или незабавна оставка, служебен кабинет, мутри вън, както споменават така изявени български държавници. За нас най-чистия вариант за излизане от тази криза е да се седне на масата на преговори, т.е. да се върне дебата в сферата на политическите средства, а не чрез натиск, чрез насилие, защото видяхме, че и това нещо се случи преди няколко седмици. Ние предложихме не случайно да се свика нова кръгла маса, на която да бъдат обсъдени всички наболели проблеми в българското общество. Не само днешната ситуация, но въобще тенденциите в развитието на страната. Има много сектори, които имат нужда от реформи, но за това трябва да има национално съгласие и национално единство. Това се постига само чрез разговори. И тези основни цели, които си постави българското общество, държава и политически формации, да бъдат задължителни за всички от тук нататък. Да, но това по-скоро не е ли пожелателно? Вчера видяхме, отново се барикадираха хора в сградата на Народното събрание. За какъв диалог говорим? Ами, когато се прекъсне диалога, смятам, че изхода от ситуацията не е положителен. Нашата страна е била слаба винаги и уязвима, винаги когато е била разединена. За съжаление, сега се намираме точно в някакъв такъв период, в който двете обособени, мога да кажа, групи, които имат претенции по отношение на властта, не намират общ език помежду си. Това, за съжаление, не е добра тенденция и смятам, че ако всички извървим пътя
за намиране на пресечната точка и диалог, мисля, че ще бъде много по-добре. Но какви послания отправяте на хората, които продължават да протестират, след като сам казахте отново в последния момент се пише изборен кодекс, отново не се стига до консенсус за машинното гласуване, отново се обвинявате взаимно в така решаване на мача предварително? Аз мога да нося отговорност за действия, които моята политическа формация предприема. Аз смятам, че ВМРО чува много добре исканията на българските граждани. Те са справедливи и ние подкрепяме голяма част от тях. Не случайно и правим тези предложения и другите, които сме направили, да може да се решават на референдум въпроси, които са от компетенцията на Велико народно събрание. Това е разширяване възможността за пряко допитване до гражданите. Да дадем шанс на малките населени места също да избират своите кметове, а не да бъдат назначавани от общинското ръководство, както е в момента в повечето от случаите с населени места под 350 избиратели. Това са важни теми, които виждаме, че биват изказвани и от протестиращите и мисля, че отговаряме до някаква степен на това, което те искат. Но ако говорим за избори, защото това е основното, което искат протестиращите, се върнем към изборния кодекс. Защо всичко се съсредоточи около машините? Как машините ще гарантират честността на вота? Защо не се заговори отново за изчистването на избирателните списъци от мъртвите души? От множество сгрешени протоколи, т.е. може би е сложно да се попълват тези протоколи или хората не са подготвени. Изобщо всички онези неща, които след всички избори са проблем. Ами аз също съм изненадан за това, че не се повдигна този въпрос и за избирателните списъци, за всичко това, което вие изредихте. Това са едни от най-големите недействителните гласове. Недъзи, не точно така. От най-големите недъзи на българския избирателен процес. Темата около машините като че ли се завъртя от средите на протестиращите и вероятно една част от българските политически формации, които са парламентарно представени, решиха, че по този начин може да се харесат на протестиращите и затова подхванаха тази тема. Но ние ако погледнем практиката в Европейския съюз, най-малкото, на който сме член вече повече от 13 години, България ще бъде един уникален случай, ако въведе изцяло машинно гласуване. А електронно, дистанционно по пощата, защо тези теми не бяха поставени? Не знам защо не беше поставено това. Ние никога не сме били привърженици на електронното гласуване в вида, в който се предлага. Най-малкото, защото тогава анонимността на вота може да бъде сериозно нарушена. Представете си един работодател, нека да не говорим сега за махали и за кита. Ето ви друг пример. Един работодател в своята фирма от един компютър извиква всички свои служители. И сега това се случва, нали знаете? Ами случва се, но все пак в секцията ти отиваш, има анонимност на вота и там много трудно можеш да докажеш. Естествено, има пособия, снимане с телефони и така нататък. Но там е по-трудно. Но когато те извика работодател и ти пред него трябва да упражниш правото си на глас по електронен път, съвсем естествено, че това няма да бъде твоята лична воля, ще бъде волята на това, когато ти плаща заплатата. Това са нашите опасения. Добре, така или иначе трябва да бъдат гласувани и ще бъдат гласувани по този начин на изборните правила. Ще проследим доколко те ще бъдат и гарант за едни честни избори. Благодаря много. Благодаря за този разговор. А сега продължаваме темата с COVID-19. Както ви казах, и в София имаше регистрирани случаи на учители. 8 учители с положителни проби в столичното 55-то средно училище. Как ще се организира учебния процес? Ако се установят още болни от контактните лица, ще разберем сега от Боряна Черганова. Здравей, Боряна! Здравейте, аз се намирам в двора на 55 училище. Виждате, тук вече учениците влизат в час. Разделени са потоците, от 4 места се влиза в училището. Подробностите обаче за това как ще се процедира и как ще се организира работата на учителите и на учениците през следващите дни, след като са установени тези 8 случая, ще ни каже директора Таня Иванчева. Добро утро! Добро утро на вашите бащите зрители! 8 са случаите, които до този момент са установени на учители. Има ли положителни проби вече на деца? Ще се изследват ли те? Не, децата ще бъдат изследвани днес по установен график, който е съгласуван с столичната здравна инспекция, така че очакваме техните резултати в утрешния ден. Как ще се организира работата на учителите? Тези 8, които вече са карантинирани, до кога няма да бъдат на училище? Това ще кажат компетентните органи. Ние имаме абсолютно всяка... Ние имаме готовност за започване на нормален учебен процес и неговото продължаване.
Виждаме децата, че влизат в различни, от различни места в училището, работата, как се организират. Ние наистина положихме огромни усилия, така че да осигурим безопасността на нашите деца. Виждате, че цялата сграда има 6 отворени входа, които са разделени за улеснение на нашите ученици на сектори. Вътре също има маркировка, която им показва как да стигнат до класната стая и кое стълбище и фоайете да използват. Така че сме създали наистина една много-много добра организация. Има различни време на междучасията. Буквално в момента нашето училище работи на 4 различни графика, така че учениците да нямат взаимодействие. Кажете ни, имате ли обратна връзка от родители, които може би са притеснени за това, че има учители с положителна проба? Вчера вечерта проведох 3 онлайн срещи с родителите на 3 карантинирани паралелки. Смятам, че родителите към този момент разбират ситуацията в училище и имаме тяхната подкрепа. Учениците, които в момента са карантинирани заради учителите, как ще протече тяхното обучение? Те ще продължат присъствено, след като, разбира се, излязат техните тестове в рамките на утрешния ден и след това ги очакваме на училище. Как се е случило заразяването на тези учители? Имате ли повече информация? Ние го открихме случайно. Един от колегите беше решил да си направи PCR-тест. Той излезе положителен, респективно след това тествахме на следващия ден тези, които са контактни с заразения колега. И след това взехме решение да тестваме абсолютно целия педагогически и непедагогически персонал в училище. Което смятам, че беше доброто решение, защото това всъщност носи успокоение на нашите родители и за нашите ученици, че в момента в 55 училище всички преподаватели са с отрицателни тестове. Положителните как се чувстват? Имат ли симптоми или просто са с положителни тестове? Не, просто са с положителни тестове, нямат абсолютно никакви симптоми и колегите се чувстват много добре. Благодаря ви. Тук до нас е и Дончо Ангелов от Обществения съвет на училището. Добро утро. С какво настроение дойдохте днес, след като знаете, че има 8 положителни случая на учители? С обичайното настроение, с което идвам всеки ден. Естествено, от март месец до сега това настроение не се промени, защото човек знае, че когато се смеси с хора, с които не живее в една и съща къща, винаги има риск да стане контактен и съответно да се зарази. Така е. Тук и от родителското настоятелство. Здравейте! Притеснявате ли се по някакъв начин, след като разбрахте, че има такива случаи на коронавирус в 55-то училище? Здравейте! Не се притеснявам, защото всеки от нас живее 6 месеца вече с тази пандемия. Всеки от нас се сблъсква по различни поводи с различни хора и може да бъде заразен или може да бъде вирусоносител. Това, което е успокояващото, че ние като родители имахме възможност да бъдем запознати с схемата, по която се движат нашите деца. Всеки клас, всеки 3 класа са отделени в отделни сектори, така че нямат контакт помежду си децата. Същото е съобразено и с храненето в стола. Дезинфектанти има сложени не само в тоалетните, но и в всяка класна стая. На всеки вход има сложени автоматични диспенсери, така както когато пазарувате в съответния магазин, вие се хигиенизирате преди да влезете, така и когато влизате в училище, правят децата същото. Всички деца ходят с маски, за учителите виждаме, че има шлемове и всичко това е много добре организирано, така че всеки един от родителите е спокоен. Разбира се, това може да се случи и в градския транспорт, може да се случи навсякъде. Благодаря ви, уважаеми зрители. Виждате, такова е в 55-то училище настроението тази сутрин. Децата влизат, 6 са потоците, от които могат да преминат. За сега всичко тук е спокойно. Благодаря ти, Боряна. Продължаваме с нещо много важно за потребителите, особено на онези, които ползват парно в София. Дойде новината, очаквана за поскъпването на газа с над 20% от 1 септември. За сега обаче очакванията са това да не се отрази на сметките за парно и топла вода. Само че от Министерството на енергетиката започнаха проверка на топлинните счетоводители Топлофикация София заради изравнителните сметки тази година. Антон Иванов от Български енергиен и минен форум е мой гост сега. Здравейте, добро утро. Защо всяка година, когато дойде време за изравнителните сметки, като че ли вече нервите на всички са опънати и винаги има някакъв проблем? Тази година като че ли проблема е по-дълбок и той се корени в лошата информационна кампания. Как се организира информираността на гражданите по отношение на това какво и кога те дължат.
И тук говорим за изрядните граждани, които си плащат редовно сметките. И сега, когато получиха едни доста изненадващи съобщения, на първа страница, на които пише дължите сума в срока или какъв си, естествена е реакцията на всеки, който не се занимава с тази материя, да реагира отрицателно и това отрицателно отношение да се запази. Вкъщи, в моето семейство, ми отне така известно време да убеда жена си, че ние не дължиме тази сума, аз се занимавам с тази тема от години наред. Представям си какво е за хората, които не им е това работа. Е, как, когато се... ти пиша, че трябва да ги платиш тези пари, какво правиш? Ами, очудваш се, започваш да звъниш, започваш да питаш и не накрая разбираш, че на трета страница пишало, че ама в крайна сметка нищо не плати. Не дължиш. Не е нормално. Не се прави по този начин бизнес, защото в крайна сметка това е една търговска услуга. Ние не говорим за задължително мероприятие на държавни структури. Това е търговска услуга и Топлофикация София и Община София би следвало да се отнасят към потребителите на тази услуга като всички други потребители. Т.е. да им се обяснява онова, което настъпва и се очаква да настъпи, да се обяснява как ще бъдат поднесена информацията, какво съдържа и така нататък. Защо тези фактури са написани по този начин? Не мога да ви кажа. Не, едва ли. За мен това не е нарочно. Това е пропуск. Това е един автоматизъм. Пропуск на кого? На Топлофикация или на счетоводителите? Не, това е на Топлофикация. Защото казахме, че проверка да се прави и на топлинните счетоводители. Да, прави се на всички по веригата. Не вярвам да породи някакъв резултат тази проверка, извън дежурното предложение за промяна на нормативната уредба. Всяка проверка в последните повече, вече сигурно станаха 10 години, завършва с това предложение и то не се осъществява. Но проблема в това, вижте, още 2013 година, когато беше тежкия проблем с фактурите за електрическата енергия, той беше също комуникационен. Най-накрая се установи, че сметките са правилно направени, обаче натрупани в един много лош период, по лош начин представени и това породи тази реакция. Сега е същото. Аз затова казвам, технически няма проблем. Технически нещата са доста ясни. Ясно е кой до къде стига от гледна точка на определяне на дължимите суми за енергия. Но и сега получихме сигнали за това, че все пак тези абонати, които дължат да върнат някакви пари, дължат на Топлофикация, са си получили толкова късно сметките и ясно какво трябва да правят, че вече са дадени дори на съдия изпълнител. Как се случва това? Да, в системата, тъй като отчитането върви на няколко етапа, изравнителните сметки, те съответно променят, цяло лято променят своята стойност в фактурите. Това допълнително измерня хората. Изненада съм, че има някой даден на съдия изпълнител, защото не виждам кой по веригата би го направил, но може би е някакви стари сметки, не знам. Натрупани от преди сметки, но наистина това, че няма достъп до някой от апартаментите, поражда необходимостта от преизчисляване и това върви преизчисляване цяло лято, което допълнително нагнетява едно напрежение в всички потребители. Добре, когато става дума за тези фактури, защото сега разбираме и от Националния омбудсман, че са десетки такива сигнали, какво очаквате сега да се промени? И трябва ли нещо да се промени, така че да спрем да си говорим за това? Да кажем само, че не само Топлофикация София се проверява. Има ли проблеми в другите топлофикации? Чували ли сте за такива? Защото това е емблематичен пример със София. За съжаление, Топлофикация София наистина най-тежко и най-тромаво реагира по отношение на своите клиенти. В другите топлофикации намериха общо взето доста различни подходи, но такива, които не пораждат напрежение. Много са, ако погледнете в отчетите на Комисията за енергийно и водно регулиране, ще видите, че там жалбите към другите топлофикации са с порядък по-ниски от тези, които са към Топлофикация София. Това трябва да ни говори, че те са намерили начин. Аз затова казвам, че това е търговска. Само един зрителски въпрос към вас, защото тази тема винаги като е поставен в нашето предаване, буди такива и всеки с частния си случай, но е важно. Топлиният счетоводител ми казва, че има да ми връща 90 лева. Топлофикация ми прати сметка от 120 лева, че им дължа, после дойде бележка за 16 лева. А сега стана 6.
На кого да вярвам? Математици малко трябва да станат потребители. Да, да, за съжаление, като че ли трябва да станат математици, аз по-скоро бих казал, че трябва да сме спокойни да изчакаме чак октомври месец, защото чак тогава приключва този цикъл на непрекъснати проверки и преизчисления. За съжаление казвам, защото цяло лято, пак повтарям, върват допълнителни отчети в някои апартаменти, в които не са били допуснати по-рано топлинния счетоводител и това поражда необходимостта от преизчисления. Да не говорим, че всички очакваха, че Топлофикация ще връща пари. Оттам е проблема тази година. Създаденото очакване, че ще се върнат осезаеми суми и най-накрая, когато се получават едни суми, които са съвсем измерими с онези, които имаше изравняване миналата година, очевидно хората... И къде се остана това връщане? Не мога да кажа. Да, това остава отворен въпрос, защото хората го задават в крайна сметка. Много ви благодаря. Да запазим спокойствие, да попитаме какво се случва с всеки индивидуален случай Топлофикация и разбира да си търсим правата. Разбира се. Благодаря за този разговор. Както знаете и от новините, България е поела нов външен дълг за 2,5 милиарда евро в две емисии с срочност от 10 и 30 години. Защо и наистина ли е толкова изгодно, както беше анонсирано вчера? За това ще говорим в следващите минути с икономистите Петър Ганев и Владимир Каролев. Здравейте, добро утро. Здравейте. Та защо е на страната ни сега нов външен дълг? Интересното е, че винаги дълга предизвика много новини. Помним преди имаше и протести конкретно за взимането на дълг. Мисля, че 2013 беше такъв случай. Но той винаги е резултат от бюджетна политика, която се води преди това. Или грубо казано, когато имаш дефицит, тогава ще имаш и дълг. Интересното е, че настроенията против дефицита ги има, когато се гласуват харчове, но те не са толкова остри, тъй като някой получава съответните бюджетни средства. И когато дойде гласуването на дълга, тогава е недоволство. Т.е. малко, може би, и обществено трябва да насочим фокуса към това, което генерира всъщност този дълг. А иначе знаем, че бюджетът беше актуализиран. 3,5 милиарда е гласувания дефицит в бюджета. Той пак ще трябва да бъде, доколкото разбираме, актуализиран. Възможно е да има и други актуализации, още повече, че правителството в момента е развързало кесията, гласуват се нови разходи, така че това не би било голямо изненада. Отделно, това ще го засегнем по-късно, че не е възможно да се появят изненадващи капиталови разходи, като всяка година, които декември да се случат. Но причината е това, когато се гласува дефицит, на практика правителството е изчакало подходящия момент. Март нямаше как да стане, коментира се, че едва ли не в края на март ще ги вземем. Логично съм много съгласен с последното. Първо ще обясня с пример с семейния бюджет. Когато едно семейство харчи повече пари, отколкото изкарва, той трябва да ги вземат някъде тези пари и ги взема от банковата система. Тук е също, само че се взел от те наречените дългови капиталови пазари. Не си искам да влизам в спорове, но март-април ще стане на по-добра цена от сега. Това е друга тема. И това всеки, който разбира от дългови капиталови пазари, аз смея да твърда, че доста години с това се занимавам. Но тогава беше друга темата. Да, друга беше темата. Всъщност на въпроса ви изгодно ли е, пак ще дам пример с по-простичък. Когато на пазара има много хора, които искат да купат домати, цената на доматите при равни други условия е по-ниска. И тук беше същото. Над 500 инвеститори се проявили първоначално интерес да купат българските две облигации. Накрая близо 300 са купили. Имало такова голямо търсене, че близо 4 пъти е било презаписването. Това се прави с тъй наречения холандски търг. Банките, които са нети между другото поздравление на Министерството на финанси, че избрава трите банки, които последните 7 години са на първо, второ и трето място в класацията по пласиране на еврооблигации на развиващите се пазари. И още когато това го обявиха доста отдавна, аз лично бях спокоен, че тя ще бъде направена професионално, защото не е едно Министерство на финанси, което е това, не е критика към нашето Министерство на финансите, но всъщност почти няма Министерство на финансите, изключение на някои от много големите държави, които редовно имитират, където да има такива добри експерти, каквито има в банките в Нью-Йорк, Лондон, някои други места, които пласират тези облигации. Така че да, отговора ми е, облигацията е пласирана на пазарно ниво, изключително добро.
Но никой не трябва да се хвали за това нещо от българското правителство, защото няма заслуга за това нещо. Заслуга имат пазарните условия и трите банки, които те са наели. Но беше изтъкнато, например, че положителното е и приемането ни в ERM2. И въобще цели имидж на държавата ни в момент. Толкова ли сме добре? Факт е, че макроекономически стоим добре и това е истина в последните вече почти 20 години. Тоест тогава, когато парите са стабилни, с валутния борд, който мисля, че международен план доверието в него се покачва. В миналото имало някакви неразбиране. И когато имаш добра бюджетна политика, макар че ние вътрешно слабостите си ги знаем, но за предвъншния свят основно се гледа какъв е размера на дефицита. Видимо ние нямаме такъв голям, имахме излишъци последните години. Приемането в валутния механизъм също е по-скоро положителен сигнал за външни. Това много ясно се вижда в докладите на кредитните агенции, където е казано, последния на стандартите по разбеше. Така че, нали, външния поглед той не е толкова детайлен, колкото е, нали, тук ще ние да спориме колко струват машините за гласуване и така нататък. Той е по-макро. Но проблемите в нашия бюджет ги има и един от тях е, че към момента, тъй като бюджета все още е на плюс, това е нещо, което бърква. Има мазнинки, както каза премиера. Как така гласуваме 3 милиарда и половина дефицита, в момента 8 на плюс. Причината е, че наистина за поредна година очевидно се очаква много разходи в края на годината. Капиталовите разходи към края на юли са изпълнени на 10%. Тоест, все едно нищо не сме правили. Което означава, че в края на годината... Няколко месеца нищо не правихме, беше затворена държавата. Това е така, но все пак... Специално по капиталовите разходи. Традиционно това харчене е голямо, особено капиталови разходи в края на годината. Мен лично ме притеснява. И не бих се очудил пак да има и някаква изненада от тези традиционните. 1 милиард за саниране, 1 милиард за Хемус. Тоест, декември винаги заделяме по 1 милиард за нещо. Нали, по-добре е това да се планира и да минава някаква обичайна бюджетна процедура, да не е на ръчно управление. Защото в момента имаме усещането, че капиталовите разходи са на ръчно управление и в края на годината се насочват спрямо, нали, политически приоритети, но. Мога още малко яснота да внеса как гледат инвеститорите, когато купуват такива облигации. Значи те гледат какво ще за една облигация, каква е перспективата на България след 10 години, а за другата облигация каква е перспективата на България след 30 години. Сега това, което те също са гледали, дали по едната облигация по 10 годишната България има 37,5 милиона евро да плаща годишно за лихва. Очевидно има, защото лихвите наистина са добри. Те се наричат купон в тези инструменти. Така че всъщност те не са оценявали нито правителство на Борисов, нито опозицията. Те са оценявали възможността на България да плаща лихвите по едната облигация 10 години, по другата 30 години. И някакви, разбира се, много такива макро прогнози, дали след 10 години ще имаме 1,250 милиона да ги върнем или ще имаме възможността да ги рефинансираме. Отговорът е да. И за това има такъв голям интерес. Освен това, факта, че България от 2016 година не е излизала на международните капиталови пазари, като всяко нещо има и положително, монетата с две страни. Тук положителното е, че има, това се нарича scarcity value на английски, т.е. липса на български емисии, а пък повечето облигации са финиширали в те наречените фондове за дълги капиталови пазари, пенсионни компании, застрахователни компании, малко в банки. Всъщност, тези всичките, особено фондовете, трябва да се диверсифицират риска и трябва да имат макар и малко и от българския риск, поради което факта, че не сме излизали на международните капиталови пазари близо 5 години, също спомогна за този добър резултат от гледна точка на лихвените равнища. Се присъединя към неговите притеснения, това са моите основни притеснения. Не точно какво ще се направи с тези 2,5 милиарда евро. Какво ще се направи? Това беше един въпрос. За какво ще отидат тези пари сега? Министър Ананиев каза три неща. Първите две съм напълно съгласен. Едното е рефинансиране на дълг, който тази година трябва да бъде изплатен. Това е много легитимна причина да се вземе нов дълг, ако не можеш да го платиш от бюджетните си приходи. Втората причина беше за увеличение на фискалния резерв, също доста легитимна причина. Малко около и малко под 10 милиарда лева, в близки години беше 13-14 и с темпа на намаляването му вече трета година ли сме на дефицит тази година, мисля, че трета. Това е легитимна причина, а и до година сме на дефицит, както се очаква. Обаче другата причина, тя също може да стане легитимна, ако е ясно разписана, ако е направен анализ ползи и разходи. Другата причина, общо казано, за финансиране на социално-икономическите мерки на правителство. Точка. Ако аз искам да проверя, аз искам, защото част от работата ми е аналитична, да видя, примерно, за сравнение на Англия,
техните мерки. Не само ще ги видя мерките много лесно с един прост Google Search, а и ще видя също към всяка мярка анализ ползи и разходи. Такова нещо в България няма да видиме. Даже когато за бюджета се гласуват, те по закон трябва да има ползи и разходи или за каквато е да е мярка за харчене на пари. Обикновено това е един фърчаш лист, който е копи-пейст от предишен фърчаш лист. Тоест и сега и всъщност, за заема, а и за бюджета това, което стана дума, не са ясни тук точно защо. Точно така. Тук е, значи ако някой иска да види какво пише за заема, има тъй наречения проспект на английски език, това е публичен инструмент, листната вече на борсата в Ирландия, доколкото знам. И може да прочете, ще прочете от тези неща, които аз ви казвам, който е достатъчно за инвеститор, който ще връща пари след 10 години, след 30. Обаче за мен, който всяка година връщам пари чрез данъците си, за всички вас тук, би трябвало да е ясно, първо да е ясно и второ да е важно харча А, дали е наистина добре направен, дали е задължителен да бъде така да направи и дали няма да отидат 50% от харча в джоба на другаря Б. Господин Ганев, така ли? Правим ли си сметката добре? Впрочем, сега нали, имаше едно гласуване на 10 милиарда лева за цялата 2020 година като заеми. Това означава ли, че може да очакваме и още тегляне? Това даде всъщност карт бланша на правителство да предприеме този ход. По-скоро до края на годината едва ли ще има нов дълг или ако има, той ще някакви малки равнища и то на местния пазар, не на вътрешния пазар. Но това, което е важно, че наистина повечето харчене, което очевидно ще докара дефицит тази година, вече беше направена оговорката, че най-вероятно това ще прилее в следващата година. То за това и дълга е 5 милиарда. Има известно презастраховане. Тоест, ако има нова карантина, ако нови мерки има, които се и коментират в момента в някаква степен. Но дебатът за следващата година също ще е важен. Ако приемем, че тази година има карантина, икономиката се срива с 7-8% в едно тримесечие. Съответно, правителството предприема някакви мерки, социално-икономически и така нататък, то няма как правителството да замени изцяло икономиката. Нали, не можем да изгладиме този срив, като налеем просто пари, които да покрият, да покрият дупката. И някакъв опит да направим това през следващата година, според мен, би бил рисков. Вчера министърът, ако слушате внимателно, вече направи оговорката, че изискването на Европа би било да имаме стъпка за консолидация от 0,5% от БВП, което правихме между последните години, поне на хартия. Което означава, че още от сега се мисли за някакъв дефицит следващата година в рамките на около 3 милиарда лева, може би повече. В този смисъл ние помним сравнението с постната пица преди години с бюджета. Какъв бюджет тогава ще подготвят за до година? Вижте, хич не е постен бюджет последните години. Да, от гледна точка на финансите, не за всички. Той е традиционно рекорден всъщност. Всяка година на практика имаме рекорден бюджет. Разбира се, от гледна точка на уязвими групи, той винаги е постен, което е нормално тогава, когато е ниска пенсията или ниска заплата в социалните услуги, например. Но това, което е важно, че наистина към момента криза в разходната част на бюджета не се усеща. Тоест, той дори харчи повече. Нормално е поне според мен и особено следващата година все пак да се бюджетира с мисълта, че икономиката не е в най-доброто си здраве. Да, някъде трябва да се компенсира, но все пак не можем да направим всичко и да вдигаме заплати, да вдигаме пенсии, да строим магистрали, сякаш сме в най-добрата година, в която живеем, тъй като не сме. Отлепяме ли в икономическите показатели? Защото предупрежденията са за много по-тежки месеци, така ли? Основателни ли са? Значи всеки... Единственото нещо, което е ясно за икономическите аспекти на COVID-19 е, че нищо не е ясно. Но още го казвам така, защото е факт. Какви ли не прогнози съм чел на какви ли не институти по света и никой нищо не познава. Криза започна поради още което, преди COVID-19. Да, поради което, точно така, поради което, като във всяка криза, независимо дали е резултат на вътрешни грешки, не е в България криза резултат на сериозни вътрешни грешки, резултата на това, че основните ни търговски инвестиционни партньори, които са Западна Европа плюс Турция, наистина, както и всички държави в света, общо взето понамалиха инвестициите си и потреблението си. И в България също потреблението беше намалено, а всеки икономист знае, че основният компонент на брутния вътрешен продукт е вътрешното потребление, личното на хората, инвестиционното на бизнеса. Така че какво ще се случи до година, никой не знае, поради което като във всяка криза човек трябва да е внимателен за личния си бюджет, да не прави някои разходи, да няма нужда да си подновява телевизор или колата или ремонта, а пък държавата също трябва да внимава и да не прави някои разходи, които не са толкова належащи. Да, въпросът е в политиките. И всъщност, понеже стана въпрос, че няма пари за социални мерки. Ами според мен няма, защото всичко продължава на калпак. Ще дам с пример с пенсионерите.
Тезата, че всички хора, пенсионери с минимални пенсии са бедни, не е вярна. Аз живея в комплекс, който бих казал, че е на средна класа и нагоре. И има пенсионер, който е с минимална пенсия, обаче той има много недвижими имоти. За този човек също ще получи 50 лева. Той сигурно няма да разбере, че ги е получил. И кога най-после, защото не го интересува, той 500 лева не го интересува, ако му увеличат пенсията еднократно, нали? Защото това е еднократно увеличение. А сигурно и въобще. Кога най-после ще се въведат, както е по света, аз нищо не откривам, когато има социални пенсии по доходен критерий, който включва всички доходи. Нали? Затова се дигитализираме, нали? Затова има НОИ. Въпросният пенсионер има две коли. Не една. Едната е Мерседес, другата е БМВ, нали? И не е единствения. Аз съм сигурен, че има много такива. Следователно, ако на този пенсионер не му съдат 50 лева, на друг му съдат 100. На този, който наистина. И всъщност такива реформи аз очаквам да видя някога най-после. Да, но когато говорим... И също кога най-после ще се намали раното пенсиониране в полиция, в армия и в много други професии. Отново, ако се намали раното пенсиониране в тези индустрии, ще има повече пенсии там, където наистина има нужда от ранно пенсиониране, като при миньорите. Като говорихме обаче пенсии за социално-економическите мерки, включително и тези за справяне с COVID-19, говорим сега за външния дълг, но нали ние е пари от Европа очакваме. И там има ли политика за тези пари? Факт е, че това също очевидно е цел на правителство, между другото и други правителства го използват. В максимална степен да се ползват европейските средства, като отговор на създадената ситуация. Има ги инструменти в Европа. Сега, един инструмент е горе-долу ясен. Това финансиране, което се получи по програма Шулър, което отива за 60-40, това е по-скоро ясно. Но другото, което е вече конкретната политика за отговор на насочена и към бизнеса, не толкова към самите работници, това към момента все още очевидно се мисли. Със сигурност ситуацията, в която се намираме, осложнява този процес. Аз за това и като икономист малко странно гледам в ситуацията, в която сме на дебати за Велико народно събрание, нова конституция, което няма според мен нищо общо с дневния ред. Тоест имаме проблем с съдебната система и карантина, коронавирус и криза предизвикана бизнесът от това. Бизнесът казва крадат. И в тази ситуация ние да почнем да пишем нова конституция от нулата, защото това се предлага, е странно. Така че и политическата много ситуация... Да, може да се каже, че съм мек. Така че фокусът трябва да е наистина това, което и Владо каза. Ако ще се харчи повече в една или друга сфера, очевидно в социалната то ще се харчи повече, тогава, когато в криза харчиш повече, може да си много по-твърд и да правиш много повече промени. И това се е случвало у нас, случвало се и в други страни. Просто ситуацията дава предпоставка за по-смели промени, но за това трябва и някакъв политически хоризонт. Тоест, ако ти всеки ден мислиш, ще подаваш оставка, няма ли подаваш оставка, не знам как си смел тогава да правиш това, подобни промени. Сега в тази ситуация съпоставимо ли, може ли да се случва, когато политиците мислят за това дали ще има предсрочни избори или не? Вие говорите за една по-дългосрочна визия, доколкото разбирам. Ами по-дългосрочна визия най-вероятно ще я видим и в бюджета. Тук в някаква степен и Министерството на финансите ще има водеща роля в тази средносрочна рамка, но пак моето притеснение е, че то ще бъде до голяма степен по инерция. Но ако искаме да няма много новини за дългове, нови дългове, или ако не искаме да се появяват бъдещи новини за покачване на данъци, защото и такива ще се появят, ние трябва да вървим към така по-консервативна бюджетна политика. Ако имаме дефицит, това ще води до дълг и до дебат за данъци. Те са свързани нещата. Значи аз съм сигурен, че няма да се правят реформи, защото Борисов ги обяви. Борисов два пъти каза последните 6 месеца, че не трябва да се правят реформи, че хората не искали реформи. Как точно разбра, че хората не искат реформи, не знам аз. Но наистина реформи в България са правени само от 3 правителства. Едното почти нищо не успя да направи това на първото правителство на СДС, защото го свалиха бързо БСП и ДПС. И след това Костов започна реформи, НДСВ започна реформи и всичките реформи спряха в момента, в който ни подписахме, че влизаме в Европейския съюз. Сега спряха, е силно казано, бяха сериозно забавени. Аз ще се повторя, ако трябва да се потрета, без сериозни реформи в много сектори. Дигане на данъци, това, за което стана има ли COVID или не, пак ще имаме проблеми. Нали, просто когато имаме спиране, забавяне на икономиката заради външния шок, в този случай шока е COVID, очевидно ще имаме проблеми, поради което аз, между другото, Ананиев е бюджетар, той е бюджетар от 30 години. Аз очаквам той да направи по-консервативен бюджет, ако му позволят. Нали?
но дали ще му позволите друга тема. Добре, благодаря ви много за този анализ в нашето студио. Да си направим сметката и на държавно, и на лично ниво. Нека така да завършим. Днес започва основния ремонт на пътя Русе-Кубрат. На близо 50-та километровата отсечка от второкласната републиканска пътна мрежа не е извършвана рехабилитация от близо 30 години. Това предизвика серия от протести и неколкократно блокиране на трасето през последните години. Какво ще включат ремонтните дейности? В какъв срок ще се приключат те? Ще научим сега от Андрей Кючуков. Здравей! Здравейте! Намираме се точно на пътя Русе-Кубрат. Той е и връзка между областите Русе, Разград и Силистра. Също е част и основната връзка за хората от Кубрат и Исперих до трите областни града. Състоянието му обаче е далеч от желаното, именно главно заради недостиг на средства. През последните години ремонта се отлага. Правени са временни кръпки на места, покрай тях има неравности. Самите кръпки също не са много трайни. Казахме вече, чести протести има тук. Едно от лицата на тези протести е Нина Тодорова от Кубрат. Какво всъщност ви струва движението по този път Русе-Кубрат? Първо е голямо приключение всеки път и доста средства се налага да даваме месечно за поддръжка на автомобилите. Колко ви струваше последния ремонт след повреда и каква беше тя свързана с пътя? Повредата беше по окачването и ми струваше около 200 лева. Все пак днес символична първа копка. Символично или не, това се случва и на деня, в който почитаме паметта на мъчениците Вяра, Надежда и Любов и майка им София. Една скоба, честит празник на всички софиянци. Та с Вяра и Надежда поглеждаме към тази символична първа копка. Ами ние копки си имаме достатъчно, вече искаме да видим асфалт. И да, надяваме се, че наистина ще се случат нещата. Има надежда, определено. Има надежда. Тук при нас е и областния управител на област Русе, господин Галин Григоров. Господин Григоров, в крайна сметка намериха се средства. С какви средства и колко средства ще бъде ремонтиран този път? Добро утро на вас и на зрителите на БНТ. Докато се стигне до средствата, бяха положени доста усилия от страна, както и на живущите в районите да покажат проблема, така и 6-годишната битка на народните непредставители Искрен Веселинов и Пламен Нулев да отвоюват по оперативна програма Региони в растеж, да бъде включен като приоритетен пътя Русе-Кубрат 2023, за да може днес да стигнем до момента да получим и възможността да се направи първа копка и да стартира самия път в два лота, което ще даде възможност на две фирми в по-бързи срокове да успеят да извършат необходимата рехабилитация на пътя. Кои са тези участъци, които са разделени в два лота? Първият участък е от път 1-2 Русе-Варна до Тетово. Вторият участък е от Тетово до Кубрат. Но това не са само имена на общини и на населени места. Това е една връзка, която дава възможност на страшно много хора, както от Червена вода, от Тетово, от Беловец, от Кубрат, от Ново село, да стигнат нормално както и до работа, така и до областните центрове. Така че страшно е необходим, страшно е важен пътя и вярвам, че в най-кратки срокове всичко ще бъде извършено така, както хората очакват. Споменахте сроковете, но да се върнем, каква ще бъде стойността на ремонта все пак? Стойността на тия 46 км ще бъде над 47 милиона лева. Какви са сроковете за ремонт? Обявените срокове са 10 месеца да бъдат завършени и двата лота. Аз вярвам, че ще се справят и в по-кратки срокове. Има желание, мотивирани са наистина да решат този дългогодишен проблем на жителите на Русенска и Разградска област. Предстои обаче есен, зима. Как ще се работи тогава? Имате ли информация? Разбира се, че ще се работи. Ако
няма възможност, ако наистина е много студено времето, ако има сняг, в тия моменти няма да се асфалтира, но има достатъчно дейности по пътя, които могат да бъдат извършвани. Сроковите са достатъчно големи, за да може да компенсира едно евентуално забавене в период за седмици или за месец заради усложнена зимна обстановка. Какво включват дейностите, да маркираме поне част от основните дейности по ремонтите? Първите дейности и процедури, които бяха извършени към настоящия момент, това бяха геодезическите заснимания, проектирания, които вече приключиха. Към настоящия момент, след полагането на първата копка, предстои фрезоване на асфалта, почистване и в последствие полагане на нов подложен асфалт и след това запечатващ. И важно с буквално няколко думи, по време на ремонта ще бъде ли затворен целият път или частично едната лента и другата ще се ремонтира? Поради липсата на възможности да бъде компенсиран път 223, той ще бъде в движение, ще бъдат затваряни едната или другата лента в определен период от време. Може да има известно неудобство за живущи и преминаващи през района, но смятам, че това се заслужава. Благодаря ви много. Това беше от тук, колеги. Както каза и господин Григоров, през следващите около 10 месеца хората, които се движат по този път, може и да почувстват частично неудобство във връзка с ремонта, но след това със сигурност ще има облекчение за тях след тази надежда и тези немалко протести, с които изразиха недоволството си за състоянието на пътя. Това ще бъде една добра новина за хората от Разградска и Русенска област. Това от тук, колеги, към вас. Благодаря ти, Андрей, и към още една добра новина на друго място в страната. И други хора очакваха един ремонт. Ремонтират един от най-старите мостове в страната, Кадин мост. Той се намира в община Невестино и е строен преди повече от 500 години. От десетилетия обаче не беше ремонтиран заради липса на средства, а там ежедневно минават леки и товарни автомобили. Подробностите сега от Антония Сукалинска. Добро утро! Хриси, добро утро и от Невестино. Намираме се пред един уникален мост, строен и използван вече 5 столетия. През 1469 година е построен моста в Невестино, а днес той е важна пътна връзка за региона, за Невестино и интересна туристическа забележителност. От общината търсят през последните години финансиране, за да се заемат с ремонта, реставрацията и консервацията на този уникален мост. А госпожа Майя Арсова, секретар на общината в Невестино, ще ни разкаже повече за финансирането и какво се прави в момента. Добро утро, госпожо Арсова. Добро утро. Както казахте вече, проектът е реставрация и консервация на Кадин мост, финансиран по програмата за трансгранично сътрудничество Република България, Република Северна Македония. Проектът стартира миналата година. В момента се намираме в най-съществената му част, т.е. реставрацията и консервацията на Кадин мост. Какво е състоянието на моста? Той е на цели 5 столетия. Мисля, че в добро състояние е моста като цяло. Това, което е правено през годините, са някакви частични полагане на асфалтови настилки, парапет, осветление. Целта на програмата и на общината като цяло е да подобрим състоянието на моста и същевременно с това да го оставим автентичен, такъв какъвто е от толкова много години насам. Да запазим автентичността му, архитектурата му. Стойността на ремонта каква е? Стойността на ремонта е около 198 000 евро. Строителните работи. Като цяло целият проект, частта за община Невестино, около 250 000 евро. Преди около месец започнаха ремонтните реставрационни дейности по моста. Господин Александър Малино също дойде тази сутрин. Той от фирмата изпълнител и ще ни разкаже повече какво правите в момента, господин Малино. В момента
В момента ние правим реставрацията, почистването на обекта, на моста, който включва основните дейности, които са освен почистването, е околната среда. Това означава да почистим цялото корито на реката, да му сложим отстрани заскаляване и след това да се подготви моста като заедно с настилките. Ще има няколко изгледни площадки. Срока на обекта е 6 месеца, но се надявам до 3 месеца да го завършим, защото предстоят зимните периоди. Фирмата е строителна фирма Рила Кюстендил, изпълнител. Да си кажа все пак. И имате ли някакви трудности и срещате ли при изпълнение на ремонтните дейности? Какво ще бъде новото на моста след приключването на ремонт? Съществени трудности не, защото в самия мост е достатъчно здрав и запазен. Съвсем има малки неща за почистване, след това да се доработи по него и няма някакви трудности съществени и нормален обект. Архитект Фърков, който е изготвил проекта за реставрация, също е тук. Само няколко думи да ни кажете, защо този мост е така важен и интересен и е важно да бъде запазен за следващите поколения. Той се намира на един път, който идва от Рим, Венеция, Дубровник, Прищина, Скопие, Кюстендил към Пловдив и Цариград. Това е един път, който е една магистрала, по която са се движили стоки, движили се съобщения и цялата икономика на района, който е по този път. Може да бъде така интересна туристическа дестинация. Той се мия и е едно прекрасно творение на строителното изкуство. Най-интересното, той е овеян с много легенди, които ние нямаме време сега, но има места, тия, които са написани. Той е строен 1469-70 година. Там има там едно движение в датите. И е изцяло построен с материали от антична Павуталия. Благодаря ви много. Всички ще имат възможност да научат и да видят повече за Кадин мост в Невестино. Ремонтът приключва след 2 месеца. Тук наистина има много интересни легенди за зазидани жени, за султански подаръци и така нататък. Ще ви покажем след 2 месеца как ще изглежда моста и още любопитни факти за него. Благодаря ти, Тони. А сега към темата, която подгряхме всъщност и в началото на нашето предаване в спортните новини. Матчът на сезона между Локомотив Пловдив срещу английския Тотнъм е тази вечер в Пловдив. Срещата ще се играе пред празни трибуни на стадион Локомотив в града, заради COVID-19, знаете. От фен-клуба обаче призовават публиката да гледат двубоя на видеостена, инсталирана зад тренировъчните игрища на стадиона. Сега с подробности включваме Мария Павлова. Добро утро, Мария. Добро утро, Криси, на нашите зрители. Включваме се от Пловдив, от емблематичното място за черно-бялата част на нашия град, но двубоя, който е наистина предстои срещу Тотнъм, е от огромно значение не само за Пловдив, а и за България. Намираме се наистина точно на 200 метра от игрището, което ще играете за двубоя. Футболистите пък тук ще бъде изградена и видеостената. Каква е организацията? Тук ще ни кажат двама от идеалистите на черно-белите привърженици Алис и Емил. Алис, какво да очакваме като организация и въпреки това, че без публика привържениците ще могат да гледат матча? Първо, добро утро и честит празник на всички. Организацията тече с пълна сила цялата нощ. Може да видите, вече видеостената е изградена. Съответно, празникът ще започне в 5:30 след обяд. Ще бъдат подготвени доста изненади за всички, които дойдат заедно да споделим този миг. Специално сме подготвили за събитието артикули, които ще се продават тук на видеостената. И с добро настроение и дай Боже и късмет ще се поздравим с добра игра и успех, дай Боже! Ема, какво мислиш, какво означава за Локомотив и въобще двубоя с Тотнъм, един такъв велик отбор? Смятам, че като цяло това е събитие днес, не само в частност за Пловдив, но и за цялата спортна общественост в България. Не всеки ден
клуб от такъв ранг идва, идва в, в България. Надяваме се днес наистина да се превърне деня в един футболен празник. Само можем да спечелим от идването на такива отбори в Пловдив. Видеостената е наистина буквално на 150-200 метра от стадиона. Това означава ли, че футболистите ще чувстват вашата подкрепа? Ами, точно за това организирахме събитието точно тук, за да може те самите да усещат нашата подкрепа, въпреки липсата ни на стадиона. Ще се постараем максимално да сме отново 12-я играч. Какво можем да кажем още във връзка с това, че ще дойде Тотнам тук на Лута? Ами, какво можем да кажем? Направили сме всичко възможно от организационна гледна точка да предоставим всякакви удобства на, на такъв голям клуб. За съжаление ще се играе пред закрити врати, предвид обстоятелствата. Ще бъдем отново близо до отбора все пак и надяваме се те да усетят нашата подкрепа. При положение, че Локомотив все по-често играе в Лига Европа, не е ли необходимо вече да играят на един много по-хубав терен? Ами, да. Ами, надяваме се, разбира се, че е редно да, да играят. Отново се надяваме всичко да приключи бързо и да се поздравим изцяло с нов хубав стадион. Да, вече са започнати, предприяти са действия, както знаете. Надяваме се по-бързо да се предвижат процедурите и дай Боже живот и здраве, да най-после да се финализира, да имаме наистина модерно футболно съоръжение, което отговаря на, на един такъв матч като днешния. Господин Крушарски, президентът на клуба така каза, че ще преодолее два кръга от Лига Европа, но пък все пак Тотнам дойде тук. Това компенсация ли е според вас? Ами до някаква степен да. Факт е, че футболната общественост ще се загуби от това, че няма да има публика и няма да може да се гледа на живо такъв матч. Но пък за сметка на това емоциите не са по-малки. Отстрани също ще бъде интересно. Така че пак е празник за нас. Ще има някакъв пропускателен режим или нещо свързано с довечер и какво, от колко часа да започнат, могат да идват вече хората тук? Ами, може би Алис пак да каже, тя е от 5:30 започва самото събитие. По отношение на пропускателният режим... Абсолютно мисля, свободен е, всеки е добре дошъл, който има желание да сподели този празник с нас. Добре са дошли тук на голямата видеостена. Съответно ще има и кетеринг, така че забавлението ще е... Гарантирано. Чудесно. И така, какво, как очаквате, какви са шансовете на Локомотив и какво очаквате от този двубой? Ние вярваме в нашите момчета. Знам, че могат да се представят достойно, а защо не и да изненадат цяла България? Ами, ние си обичаме отбора. Вярваме, че чудото може да стане, въпреки именития съперник. И може би най-се добре отново да си припомним думите на една от нашите клубни легенди, Димитър Григоров. Не е важно срещу кого излизаме на терена, важно е да излезем с чест от битката. Чудесно, благодаря ви. Уважаеми зрители, ние ще бъдем тук по време и след двубоя, за да разберете най-интересното. Надяваме се, че утре ще коментираме един добър матч, който е направил Локомотив Пловдив, защо не и победа. Благодаря на Мария Павлова, а финала на днешното предаване е запазен и за празника. Днес честваме, знаете, Вяра, Надежда, Любов и София, но и е ден на София. Заради коронавируса обаче музея на столицата открива 5 нестандартни изложби. Историята на София под купола на музея ще ни покаже сега Боряна Черганова. Добро утро отново, Боряна. Хриси, добро утро. Виждаш, че аз се намирам под купола на музея на София. Тук е наистина много вълнуващо и нестандартно. Това е само една част от петте изложби, които днес всички, които искат да почитат Деня на София, могат да го направят именно тук и да разберат повече за историята на нашата столица. Добро утро казвам на Рин Кръстева, която ще ни разкаже повече. Добро утро и честит празник на всички. Честит празник. Ние се намираме под единия купол. Аз минах нарочно така от този нестандартен и своеобразен мост между двата купола. Защо решихте да разположите тези снимки именно тук? Това пространство съществува отдавна, естествено от сътворението на сградата. Това всъщност е нашата пета годишнина. Днес честваме 5 години от откриването на постоянната експозиция на Музея за история на София.
И всъщност това е първия път, в който го показваме като част от експозиционното ни пространство. Сметнахме, че е удачен вариант, след като осъществихме връзка между двата купола и едната зала, която вече сме показвали за временни изложби, и тази, чрез едно мостче, за което споменахме. Така че тук, под небето на София, са разположени фотографии, свързани с София. Виждаме на стената интересни куполи, интересни покриви на София, най-добрите от етюдите на София. Точно така, изложбата е на етюдите на София. Поканихме ги специално за този 17 септември, за да покажат един по-различен аспект на столицата, и решихме, че изложбата, авторите всъщност посветиха изложбата си на покривите на София, като директно се намират под небето на София, интерпретативно обяснено. Така, в един от куполите, както казахме, се намираме. Пет са обаче изложбените зали, които могат да се посетят днес за Деня на София и за празника на музея. Да, 5 години, 5 временни изложби. Всъщност, може би трябва да започнем от акцента тази година. Постоянната ни експозиция я обновяваме с един много важен детайл. През 2015 беше открито едно, смея да кажа, многобройно съкровище, може би най-многобройното до момента откривано на територията на антична Сердика. Това са близо 3000 сребърни монети. И сега в чест на празника софиянци и гостите на столицата ще могат да го видят не за първи път, но за първи път част от нашата постоянна експозиция в специално оформен кът, част от експозицията, археологическата експозиция на музея, така че това е първи акцент. Останалите 5 изложби са специално за 17 септември. Откривахме ги в поредица от дни преди днешната дата. Имаме археологическа изложба, посветена на находките, които са открити през изминали археологически сезон. Имаме изложба, която е в нашия филиал, триъгълната кула на Сердика. Дивата София се нарича, още по-различен поглед към столицата. Останалите изложби също са, смея да кажа, нестандартни. Благодарение на фондация Дела и документи, всъщност открихме изложбата История помежду. Тя е в самата постоянна експозиция и в фоайето на музея, така че това е също нещо, което комбинираме история и съвременно изкуство. Благодарение на тях допълнихме разказа си в постоянната експозиция. Тази изложба, която виждате в момента, така че постарали сме се да има един много, много сериозен комплекс от гледни точки към столицата, и то през различен времеви формат. Отделно днес имаме и премиера на един много важен аспект от нашата дейност. Благодарение на един от нашите музейни педагози Станислава Митова, имаме филмче, което е с специален превод за хора с увреден слух, така че днес е неговата премиера и се радвам специално аз, че можем да се включим и в тази кауза и образователните ни програми да придобият и този аспект през следващата година, т.е. през новия сезон, който започва днес. Нека да кажа на нашите зрители, че имате стриктна програма и специално заради коронавируса тези изложби са подредени по такъв начин, че да могат да не се струпват много хора на едно място. Разбира се, мерките строго се спазват. В залата не се допускат повече от 5 души наведнъж. Трябва да носят маски. На входовете и различни части от музея са снабдени с дезинфектант. Това мисля, че вече всички свикнахме и го приемаме за, може би, нормално, не знам. Постарали сме се и всъщност типичният ни облик в този ден е да имаме, може би, шумни празненства с концерт на площада. Тази година избрахме по-различен почерк, който естествено ситуацията повлия. Могат да видят в голямата ни временна изложба и изложба посветена на трима архитекти и юбиляри. Така че постарахме се пък да наситим пространството с, както казах, за 5 години тези 5 изложби, за да не ни липсват част от другите прояви, с които сме свикнали. Има много какво да се каже, уважаеми зрители. Виждате снимките от етюдите на София в изложба под небето, под купола на музея на София. Подробности обаче и за тази изложба, както и за всичко това, което може да се види днес в музея на София, можете да гледате в предаването Култура.бг малко по-късно днес.
Благодаря ти, Боряна. А столичният кмет Йорданка Фандъкова също ще бъде гост в Култура БГ, така че останете с програмата на БНТ. Но от празника на София към православния празник днес почитаме Света София и нейните три дъщери Вяра, Надежда и Любов. Освен църковен празник, днес е и денят на столицата, както вече стана ясно. Но повече за този ден, 17 септември, сега от Стела Илиева. Добро утро, Стела! Добро утро, здравейте и честит празник на всички празнуващи. Както ти каза, днес честваме празникът на Света София и нейните три дъщери, Вяра, Надежда и Любов, както и денят на София. Храмът Света София е ключов за града и заради това от тук започват и церемониите. Но повече за празника ще научим от отец Ангелов. Добро утро и честит празник! Честит празник на вашите зрители и на всички жители на столичния ни град. Какво е значението на празник? Ами, за всеки един християнин този празник наистина е празненство на вярата, защото това, че празнува паметта на тези мъченици Христови, именно София, майката и нейните три дъщери, вярата, надеждата и любовта, са всичко това, което може да се изкаже в християнството. Защото това са добродетелите на християнството, разбира се, и премъдростта, която е тяхната майка София. Така че ние сме благословени в този град именно от мъчениците и разбира се, защото този град е и Христовия град, закрилен само от самият Господ наш Исус Христос. Вече са подарени са ви от вчера, са доставени вече от Ватикана мощи. Може ли да ни разкажете малко повече за тях? Ами, за съжаление, ние много малко знаем за този светец, чието мощи получихме като дар. Говоря за свети мъченик Плотин, защото това е първият мъченик на нашия град, на Сердика. И това е особената радост, която ни изпълва, че ето този мъченик, който се е родил тук и тук е получил своята мъченическа смърт, отново се връща в собствения си град, именно в нетлението. По този начин вярваме, че както свети Плотин, така и другите мощи на свети Климент, папа Римски, който е пък бил първият епископ на нашия град, свързани с град Сердика и с сегашна София, по този начин ще получим и благодата и ще бъдем радостни, имайки тези небесни закрилници. Добре, какво може да кажете на хората за този ден, за този празник? Какво бихте ми? Ами, да бъдем радостни, да възнесем молитвата си и чрез тая молитва на подкрепа и застъпничеството на светите мъченици Вяра, Надежда и Любов и тяхната майка София и разбира се на мъчениците, които получихме тяхните мощи, свети мъченик Плотин и свети Климент Папа Римски, да живеем в доброто и да получим оная хармония, към която се стремим всички. Радостта да е с нас. Благодаря ви. След броени минути тук ще дойде българския патриарх Неофит. И така се разделяме. Честит празник още веднъж. Благодаря, Стела. Да, честит празник на всички, които днес отбелязват този ден и имат имен ден. Особено това са Вяра, Надежда, Любов и София. Прекрасни имена. А сега, какво ще може да видите в ефира на БНТ в следващите 2 часа? Разбира се, в приятната компания на Мария и Стефан ще разберем сега от тях. Добро утро. Добро утро, Хриси. Честит празник, както казах на всички в нашия екип, честит празник на всички от града ни, на неговите гости. Внимавайте, не настъпвайте трамвайните линии, т.е. не ги бягайте от тях. Това вече толкова устаряло, но както и защо ми иска да го кажа, нека да го кажа. А при нас ще бъде един столичанин в действие, сценаристът Тео Чепилов. Ще си говорим за видовете софиянци, култовите места в София. Ще честитим именния ден на актрисата София Бобчева. Тя ще бъде заедно с нас. И ще поговорим за това как една българска компания за биопродукти влезе в къде? Английският кралски двор. Ще бъде изключително интересно. Бъдете с нас. Започваме веднага след новините в 9. Празнично и добро настроение продължава и в ефира на 100% будни, така че останете с тях. Но при това са новините в 9 с Юлия Наева. Хубав ден. До утре точно в 6.